напоителни системи сме бенефициент по 24 проекта. Обекта, които са от най-голямо значение за напоителната система и изцяло хидромелиоративната система на страната, тъй като това са нашите главни напоителни канали, дюкери, тръбопроводи в цялата страна на територията на 14 клона. Изпълнява се навсякъде, почти са открити строителните площадки вече. И даже мога да се похваля, че към началото на поливния сезон, който е към 1 май, няколко от обектите ни ще бъдат завършени с акт 16, ще бъдат готови и приведени в експлоатационно състояние, готовност за поливния сезон. Навсякъде всички останали обекти ще бъдат спрени по време на провеждането на поливния сезон от 1 май до 31 октомври, за да може да се проведе един нормален поливен сезон, след което ще бъдат продължени ремонтно-възстановителните работи, така че да можем да осигурим вода за напояване на всички земеделци в районите, където се извършва такава рехабилитация. Мога да кажа, че съм изключително щастлива от факта, че успяхме да там, където ще завършат ремонтите, да направим тази потенциална икономия за вода и по този начин в тези райони към момента имаме даже заявка и увеличаваме поливните площи. Предварителните ни данни за тази година, за този сезон 2024, е, че с около 40 000 декара ще имаме увеличаване на поливните площи. Казахте няколко обекта, можем ли приблизително цифра? Около 5. Около, да, 5, очаквам 4-5 най-много да приключат. Знаете от какво се интересуват земеделците? От цената на поливната вода. Там какво можем да съобщим? Вече взехме решение на съвета на директорите след проведения консултативен съвет втория по хидромелиорация и поливно земеделие. Да запазим стабилитета и устойчивостта и да не променяме цената на водата от поливния сезон 2023 година. И това е точно с цел да запазим устойчивост на земеделски, предвидимост на земеделските производители, като в същото време Министерство на земеделието се ангажира отново да нотифицира Европейската комисия мярката за подкрепата на земеделските производители с компенсация до 80% на цената за водата, на цената за услугата доставка на вода за напояване от доставчици, какъвто и напоителни системи. Така че тази година за поливен сезон 2024 те отново ще могат да кандидатстват за субсидиране на 80% от цената, която е, т.е. ние запазваме това, което беше в поливен сезон 2023 година. За в бъдеще се стремим да решим трайно този, така да кажа, проблем, като едната от главните ни цели е чрез рехабилитацията да намалим разходите на дружеството, което е за това една от главните цели на самата мярка. Отделно от това, разбира се, и държавата да се намеси и да можем със законодателни промени да решим въпроса да има трайно субсидиране на тази услуга. В тази нестабилна политическа среда оптимист ли сте, че ще завършат нещата? Аз в напоителни системи съм от 2017 като изпълнителен директор с леко прекъсване. Оптимист съм, защото всичките наши служители, целият персонал на дружеството, винаги сме работили, независимо в какви правителства и в какво време. И смятам, че продължаваме да работим напред. Гледаме и към стратегическия план. Към момента върви бъдещо проектирането, което трябва да се случи на обектите. Приоритизираме обектите, които да бъдат проектирани и след това изпълнени. Продължението де-факто на мярка 4.3. Направихме още един такъв консултативен съвет по хидромелиорация и поливно земеделие към министъра на земеделието, за да може участниците да предложат критериите за оценка на обектите, които да влезнат. Така че стремиме се, гледаме напред, да можем да продължим. Няма да са достатъчно тези пари. Аз се надявам, че ще може да намерим допълнително финансиране, така че да можем да си рехабилитираме и останалата част от хидромелиоративната инфраструктура. Но пък за това трябва и промяна в стратегията, която знаете на Световната банка. Тя трябва да бъде актуализирана задължително.